Ето, приятели. Ето отново сме в село Езерче. Може да погледнете как водата влиза в кладенеца. Виждат се дамарите. Хората имат стар кладенец. В него има 4 пръста вода. Дойдохме, изкопахме нов. Сега ще имат хубав воден стълб и има страшно много вода тук. Няма източване водата. Който има интерес, може да се свързи с нас на 089 200 31 66. Купаем и с голямата мощна, купаем и с сондажната мощна. Кой с която иска. Благодаря ви и лек ден.